обаче. Ей, аз нямам никакъв лъв. Виж го това, да го убираме. Хайде! Още имам 100 000 лева. 20 000 за днес, е добре. Ай, ще се прибирам. Хайде да му се... Не, аз имам перфектната идея. Ще го проследим къде живее. Служи му това в пазвата и ще откриеш къде живее. Да, ще стане. Айде, отивай. Много готино. Какво направя, бат Кирчо? Аз сложих му това, ти ми го каза и сега. Чакай да вземем телефона. Ига телефоната. Да. Чакай да ще кажа къде е. На 2 км от тук. Да, и улицата се казва Митко Каледжиев 356. Митко Каледжиев 356. Айде, тръгвай веднага. Айде! Какво да правя сега? Мисля да поспя малко. Точно пък къде живее наистина, защото ме бърках адреса, да звъня на Жори да го питам. Ало, Жоро, къде живее Осман Гале? Тук сме звъни. Знам къде живее. Чай да видя къде се намираш ти. Ти си на 100 метра от него. Продължавай само направо. Да, Добре. Продължавам само направо. Да, кенефа, мама ще го измия. Какво този? Гледай. Още нещо. Гледай сега. Дай ми пара. Малко да разделим пара. Да, ма дай сега. И с това мога да отида на фризор да се обръсна брадата. Да. И аз съм дай малко пари. Чакай да ги разгледаме всички работи. Пука ме!